Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим поредния епизод след победата на Левски над Пирин Благоевград с 1-0 на Герена. Поочаквана победа, може би неочаквано трудна. Но нека да започнем от там, че отново имаше много солидно присъствие на фенове на Левски на стадиона. Макар първоначалните опасения да бяха, че особено предвид, че след 3 дена предстои матча реванш с Хамрун, зрители ще бъдат по-малко, нищо подобно, което е изключително похвално. В крайна сметка, както днес и от една от големите сини фракции, фенове на Левски, от Утрас Левски казаха, за Левски няма малки и големи матчове. Общо взето, винаги трябва такава да бъде картинката на Герена. А дори по възможност и още по-пълен стадион, без значение от важността на матча и от съперника. Колкото до самия матч, бих казал, че Левски, ако не с отличен, си взеха изпита за реванша с Хамрун, минимум с много добър пет. Защо? Не защото цифровото изражение на победата беше кой знае какво, напротив, минимално 1-0, по-скоро защото не се отказаха буквално от първата до последната минута от това да атакуват, да търсят пролуки през изключително добре организираната защита на Пирин. И защо казвам, че това пък е било изпит за реванша с Хамрун, защото аз лично очаквам малтийците да играят точно по този начин, по който днес игра отбора на Пирин. Прибрани в защита, изчаквайки на контратаки, макар че днешният двубой започна при резултат 0-0, докато реално този в четвъртък ще започне от 1-0 за Левски, каквато е предината на сините от гостуването. Въпреки това не мисля, че малтийците ще тръгнат да се надиграват, защото по всяка вероятност ще отидат на разлика. Дали? И ако опитат да се надиграват, съм почти убеден. Ако вкарат гол случайно в началото? Ами и това го има. Тогава вече ще видим колко са и психически устойчиви футболистите на Станимир Стоилов. Може да сравниш Пирин с Хамрун? Ми, да, аз точно за това казвам, че всъщност Левски се взе с много добър този изпит, точно защото ги сравнявам двата отбора. Точно заради това, защото, както казах, при малко очаквам Хамрун да изгледат по абсолютно същия начин, прибрани с защита, изчаквайки своите положения на контратака. Днес хубавото е, че Пирин не ги дочака, макар че в края имаха и един далечен удар на Станислав Костов. Ако не ме лъжи паметта, в 90-та минута или в продължението вече имаха един корнер, така беше крив матча, като нищо можеше след центриране от корнера да падне един гол, един на един, остават ти минута-две до края на матча и губиш две точки. Това са хипотези, той можеше да падне гол, но той преди да вкарате гол, вие имаха да вкарате още пет. Но го казвам за това, защото срещу Хамрун и особено срещу евентуалния следващ съперник, без значение дали ще АЕК или Партизан, ако Левски отстрани Хамрун, сините ще трябва да бъдат много, много, много по-точни в завършващата фаза. Днес имах, не знам колко, може би над 15 чисти положения. То не бяха изчистване от гол линията, то не бяха греди, то не бяха минаване на топката на сантиметри от гредите. То не беше чудо днес. Та наистина Левски трябва да бъдат изключително много по-прецизни, отколкото в мача днес. Това пропо каза и Станимир Стоилов след края на мача,
че ето, когато се създават положения, се проявява старата слабост на отбора с завършващия последния пас и с завършващия удар. И много ми се иска днес в пресата се появи информация, че дори при влизане в групите на Лига на конференциите, Левски няма да купи още сега нов нападател, не е голмайстор. Много ми се ще спонсори да погледнат с друго око вече на... Ма защо спонсори на Васко? На всичко, което правят. Вие ако влезете, това са 3 милиона евро. Е, които няма обаче да се получат веднага. Всяка банка ще даде кредит, ниско лихвен при такава гаранция. Сега от едни кредити чистим да влизаме в други, ми се струва... Това са гарантирани на 100% срещу приходи от УЕФА. Нека да оставим ръководството на Левския преценка, как ще процедира в такава ситуация. Защото пари ще има. Още повече има и бъдещи приходи, примерно от мачове, от права, от посещаемост. Приходи ще има, но и задълженията не са никак малко. Добре. Прав си, не сме в финансовия екип на Левски. Левски все още не се е стъпил твърдо на краката в финансово отношение. Нека да оставим... Мисля, че един приличен футболист може да се вземе за част от тези пари. Нека да оставим ръководство на Левски в лицето на Наско Сираков, на Иво Ивков, най-вече на Станимир Стоилов, да преценят какво могат да си позволят и какво не. Станимир Стоилов нееднократно каза, че по никакъв начин няма да бъде нарушаван рамките на финансовия бюджет на Левски и така би трябвало да бъде. Все пак смятам, че тези 3 милиона евро... Но все ми се иска каквото може, той каквото не може, Станимир Стоилов и футболисти му за толкова кратко време го направиха. Ето, вдигнаха купата на България, отстраниха Палк, което едва ли някой е вярвал. Да, може всички да сме фенове на Левски да сме се надявали, но едва ли някой е бил твърдо убеден, че ще се отстрани Палк. Сега има отбора гол аванс срещу Хамрун. На прага е на нещо наистина голямо. Под наистина голямо имам предвид спрямо ситуацията, в която се намираш само до преди година. Отбора и клуба. Така че много ми се иска някак да се намерят финанси за един нападател. Ама те ги имаме, Василия, ако дойдат. За един голмайстор. Има ги. За да се улесни работата и на Станимир Стоилов. А вярвам, че при един такъв трансфер той сам ще се върне парите, тъй като най-малкото една победа в групите на Лига на конференциите означава 500 000 евро в касата на клуба. Ето ти сам си отговори, че закупването на един такъв актив би могло да донесе допълнителни ползи финансово. Да, чудово, разбира се, само че въпросът е, че тия пари, ако се стигне до такава покупка, трябва да се дадат в момента. Добре. Дали това е възможно според настоящия бюджет на Левски? Това вече според настоящия едва ли, но според тези гаранции, които се получават от УЕФА... Нека пак казвам да не се бъркаме. Тези пари се плащат така иначе. Това ръководство доказва, че работи прекрасно, извади Левски от блатото. Така че нека да продължава в същия дух, да се преценя за какво може да си позволи разход, за какво не може, може ли някакъв извънреден разход, не може ли. Пълно доверие към... Добре, аз ти дам друг пример. Абсолютно пълно доверие, дам ти един друг контра. То не е контра пример, разбира се, не може да се сравнява двата клуба, но виж какво прави Барселона това лято. Какви рисковани операции. За стотици милиони евро. При положение, че клуба е затънал. Аз бих казал, че Барселона в момента е в по-тежко състояние от Левски. Ако може да сравняваме, разбира се, въобще мащабите. Но милиарди, 340 милиона, са някаква сума несъравнима с тези дълго на Левски. Разбира се, и приходите, и значимостта на клуба, и възможността да калкулира средства също са несравними. Говорите за риск, това имам предвид. Е, Дари, ама то от тия рискове, от тия безотговорни неща, Левски я докара до това положение. Добре. Така че не мисля, че в момента, в който Левски започва да се стъпва на краката, изплува от финансовото блато, отбора се вижда, че играе
прекрасен футбол. Точно в момента да се поемат някакви рискове, аз го считам за напълно ненужно и безсмислено. Добре. Затова пак казвам, нека ръководството си вземе най-точното решение. Аз, но е факт, че има крещяща нужда от такъв тип играч? Категорично. Категорично. На тия, пак казвам, може би 15, може би повече положения, ако имаш един типичен гол майстор, примерно, нека да е Гара Примерно, Дембеле. Гара Дембеле, го казвам под типаш. Примерно, Наско Сираков. Или Георгия Спарухов, може би. Може би много, много, много по-рано ще се реши матча с Пирин, да се пестят сили за Хамрун, но пак казвам, това с гол майстор е просто пожелателно. Така, ако ти няма какво да добавиш... Ами какво да добавя? Аз... Пак видях, че няма козирка, но до това скоро едва ли ще стане. Добре, като... Вие нападател не може да вземете, пък козирка какво ще направите, не знам. Като няма за какво да се фаните, фащайте се за козирката. Ето се фаща за тирето, аз се фащам за козирката, сега всеки трябва да се фане за нещо. Шегувам се, разбира се. А, какво да кажа? Нямам какво да кажа. По-скоро важните мачове са след 3-4 дена. Освен да пожелая за финал, успех на Левски, в който аз лично категорично вярвам.